Маруайти и днеска е време за първия ни епизод на Майнкрафт оцеляване. Да, ще правя Майнкрафт оцеляване. Вие изобщо не го знаехте, вероятно сте си мислили това ще прави само видео на EFC, а? Отговорът е не. Трябва ни разнообразие. Така че, да. Село! Село, хора. Имаме село. Всичко ни е хубаво. Само ще гледам да не бия Айрон Голема още сега. Мисля просто да убия някой селянин. Но вижте, намерихме си село. Това ще бъде доста добре. Охо, перфектно. Тук ще спим. Сега мисля да избия кравите тук. Защото според мен не заслужават да живеят. Искам да лутна всички къщи, да видя какъв има лута. Тук има ферма. Не, прасе тъпо, няма да бягаш. Какво? Чакай. Почвам да ги съжалявам те селяни. Как са бога ход тук? Мамка му. Добре. Те селяни. Добре, че няма зомби тук. Искам да ви видя лута. Селяни тъпи, не ми хълкат. Койте, да видим. Ябълки. Добре, ябълки. Хубаво. После може и да ги направя златни. Добре, много хубав лут. Няма по-хубав от него. Никога не съм виждал чак такъв хубав. Искам да взема. Това легло. Чакайте, че майка ми се кара на кучето ми. Както и да е. Отиваме тук, взимаме. С това се прави жълта боя. Перфектно. Перфектно искам да направя жълта боя.